И сега продължаваме с една друга хем тема от седмицата, хем една хубава новина от седмицата. Деня на националния ни празник тази година, знаете, беше белязано доста противоречиви емоции. Една песен обаче със сигурност развълнува всички, които проследиха нейната премиера, именно на 3 март. Защо заедно понякога се оказва толкова трудно и каква е историята зад песента Горбечия? Деси Добрева в нашото студио ще ни каже. Здравей! Здравей! Благодаря за поканата. Много ми е приятно да си. Винаги знаеш, че си добре дошла. Преди да поговорим за песента, която ти представи на 3 март, ти видя какво стана на 3 март, как един човек, който винаги е призовавал и музиката му винаги е обединявала, видя това поне частично разделение. Ами аз гледах един репортаж малко по-рано във вашето предаване за време разделно. И аз мисля, че не само на 3 март. Ние отдавна живеем в едни усилни времена, които в последните така 2-3 години бяха белязани особено очевидно, първо с тази пандемия. Това също е вид война, по някакъв начин. Там също загинаха доста хора. Сега сме в друг вид война. Въпросът, който аз бих си задала като един аналитичен човек е какво следва? Другото, което бих искала да споделя и може би да така да призова, е не само по време на трудни времена, на война или на пандемия, трябва да сме заедно. Аз мисля, че като цяло последните 20 години са белязани от една особена разделеност. Особено откакто навлязоха всички тези нови технологии, които според мен просто абсолютно превзеха комуникацията и най-вече близостта между хората. Колко често се обаждаме на нашите близки, родители, приятели, просто да ги чуем. Не да искаме нещо от тях. Не е така, защото трябва да се отбележим, а защото имаме желание да ги чуем, да ги питаме как са. Да ни разкажат нещо, да ги послушаме. Струват ни се досадни. Струват ни се, ох, нямам време за това, нямам време за... А за какво имаш време? Според теб това, което виждаме в момента в Украйна, дали под някаква форма ще преосмисли нашето собствено значение на думата дом? Дали ще оценяваме повече дома, който имаме, близките, които имаме, с които все още не сме разделени? Според мен това е един, надявам се, кратък случай, който обаче няма да допринесе за крайно сформиране на различен менталитет. Това разделение тръгна много отдавна, както казах, още преди 20 години. И всички тези неща, които се случват, те не са случайни. Разделението не е само при нас в България или в момента във войната, която се води в Украйна. Тя е по цял свят. Единствено вътрешно, всеки човек сам за себе си трябва да реши, иска ли съседа до него да му е приятен? Иска ли да има семейство? Вярата, нещо, от което ние бягаме, обаче това е нещо, което обединява. Тук не говоря за религия. Говоря за вяра. Говоря за ценностите, които сякаш забравихме. От многото бързане, от алчността, от това все да имаме. И какво като го имаме? По-щастливи ли сме? Като ни заровят в пръста, какво ще го правим това, дето го имаме? Много голяма друга болка на българите, възпяти в тази песен, която представи на 3 март, Горбечия. Защо точно тогава? Имаш ли ти лична история с твои близки хора или хора, които обичаш, които не са тук сега? Горбечия е една много стара песен. Аз предполагам, че така по-възрастните зрители със сигурност я знаят. Аз я знам от майка ми, от баба ми, от прабаба ми. Песен, която има нужда да бъде възобновена. Нещо, което се опитвам да направя с последните си проекти. Така позабравени песни, песни, които някакси не знам защо са на долния рафт, а те са толкова красиви, трябва да излязат наяве. Първо. Второ, трябва да се знаят от младите. Моята цел е да приближа тези песни чрез моя начин на пеене, чрез аранжиментите, които правят, т.е. един по-съвременен прочит, точно до по-младите. Може би ще ги накарам да се позамислят. Ако не, поне ще знаят една красива песен.
А темата за горбечи е толкова често срещана в поезията на България. Не само на България, но особено в поезията на България. Много поети са писали. И тя не е само съвременна днешна. Тя е от много отдавна. Още едно време нашите деди са били горбечи в далечни земи, не само страни, далечни земи. Дори да отиде в съседното село, той пак се води горбечия, защото едно време нямало самолети, влакове и така нататък. Трудно са се придвижвали. Така че тя си е злободневна по всяко едно време. С тези, уж казват, че 1 милион българи са се изнесли. Не, повече са. Навън, всичките тези българи, които излязоха навън. Аз смятам, че България доста се смали като държава. Иска ми се да не е така. Напротив, да се раждат повече деца. Но, виждате, любов по време на холера. Трудни времена, трудно се раждат деца. И не само защото има чисто пандемии, войни и така. И икономически не е много лесно. Пред теб лично стоял ли въпроса България или чужбина? Не, никога не е стоял този въпрос пред мен. Аз съм човек с много широки разбирания. В смисъл такъв, че първо се чувствам космополит. Където съм аз, там се чувствам добре. Но с теб си говорихме преди интервюто, че все пак човек има някакво коренче. Аз съм израснала тук. Свързана съм с тази земя. С приятелите си, с страната си, с гледките в нея, с всичко. Трудно бих расла, така да се каже, на друго място. Дървото си има корени и то е тук, за мен специално. Сигурно има хора, които се чувстват по-добре навън. Всеки сам решава за себе си. Просто според мен камъка се тежи на мястото. И е хубаво, нека да излизаме навън, да виждаме различни неща. Аз лично съм ходила изключително много в чужбина. Живяла съм в чужбина, учила съм там. Но всичко това беше с цел да се запознае с един по-различен мироглед. Колкото се може повече опит да натрупам, знания, каквото и да е. Но да се върна тук, тук да ги практикувам, тук да покажа. Това разделение и тази любов към България, която като че ли понякога липсва, има ли връщане назад? Как да си върнем онова, в което всъщност всички искаме да вярваме и което толкова много искаме да имам? Винаги има връщане назад. Времената се менят и се обръщат винаги. Всичко зависи от нас, от това, както казах, от ценностите, от любовта, това, което носим в сърцето и от вярата. И на финала на нашия разговор искам да те попитам предвид всички тези хора, които виждаме, че са разделени със своя дом, дома, за който ти говори с толкова много любов. Как според теб трябва да ги приемем ние тук? Със сърце. Аз не съм социолог или политик, който да обяснява и да коментира това, което се случва, но аз съм артист човек. И като такъв артист бих искала да коментирам ситуацията с една украинска песен, която знам от майка ми. Тя е много трогателна и ако ми позволиш, ще изпея да, маничко. Да, разбира се. Тя звучи така. Ридна мати моя, тъй ночей не доспала и водила мене у поля край села и в дорогу далеку тъй мене на зори проводжала и рушник вишивані на щастя на долю дала. Я візьму твой рушник, простелю, наче долю. В тихім шелесті трав штебетанди дібро. І на тим рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і твоя материнска любов. Много ти благодаря, Деси. Не бих могла да си помисля за по-хубав финал на нашия разговор. Дано всички тези хора, които познават и обичат тази песен, да могат скоро да я чуят и в собствения им дом. Много ти благодаря. Деси Добрева, за мен беше удоволствие. Слушайте Горбечия, песента. Много ще ви хареса. А ние ще